Здравейте! Ние от счетоводна къща Паралеви ще ви покажем как можете да заплатите вашите задължения в електронния портал на НАП по всяко едно време на денонощието и от всяка точка на света. Как става това? НАП ни предлага редица електронни услуги, които дават дистанционен достъп на гражданите за различни видове справки. И една от многото възможности е да заплатим онлайн нашите задължения. Най-напред влизаме в официалния сайт на НАП, като той ни предлага два варианта за заплащането на нашите задължения. Първият вариант е да разполагате с електронен подпис, а вторият вариант е да притежавате ПИК-код. Какво е това? ПИК-кодът представлява персонален идентификационен код, който може да ви бъде издаден в удобен за вас офис на НАП в страната. След като вече сме влезли в сайта на НАП, търсим секцията с електронни услуги. Тук отгоре виждаме различните видове менюта, а ние ще се насочим към първото меню – Е-услуги. След като кликнем върху него, търсим така нареченият портал за електронни услуги на НАП. След като кликнем върху него, ни се отваря страницата с различните видове възможности за вход в системата. Като пак казвам, вариантите са два, с електронен подпис и с ПИК-код. Преди това обаче искам да ви покажа и по-кратък вариант за достигане до тази страница. Нека се върнем в началото и ще видим ето тук в секцията с полезно, малко по-надолу, под меню електронни услуги. След като кликнем върху него, ни се отваря познатата за нас вече страница с възможностите, които НАП ни предлага. Ако сте притежатели на електронен подпис, то първото меню е за вас. Вход в портала за e-услуги, достъпен с квалифициран електронен подпис. Ако сте от притежателите на ПИК-код, то малко по-надолу има меню Вход в портала за e-услуги, достъпни с персонален идентификационен код. Аз ще ви покажа вариантът с електронния подпис, като преди това искам да подчертая, че и при двата варианта стъпките и наименованията на менютата са абсолютно еднакви. Кликваме върху първото меню и ни се отваря страница с услугите и справките, които НАП ни предлага. Аз ще ви покажа менюто, което ни интересува за заплащането на нашите задължения. Търсим меню Предоставяне на данъчна и осигурителна информация и информация от данъчно-осигурителна сметка. След като кликнем върху нея, ни се отварят допълнителни подменюта с различни видове справки, които това меню ни предлага. За да заплатим нашите задължения, търсим справка за задълженията с възможност за извършване на плащане. След като заплатим нашите задължения, ще имате възможността да имате информация кога и какви видове задължения сте заплатили с ето тази опция тук – История на плащанията. След като кликнем върху справка, ни се отваря нова страница. Ето по този начин изглежда справката, като тук са описани различните видове задължения, които дължим, за кой период се отнасят, какъв е срокът за плащане, съответно ако сме го просрочили, най-вероятно ще бъдат описани и лихвите, които дължим. Ето тук отдолу, това е сумата, която общо дължим. По-надолу имаме и опцията плащане по електронен път и след като кликнем върху нея, ни се отваря като падащо меню различните видове плащане и сумите, които дължим. Като ето тук в празните клетки отстрани има стрелкички. След като кликнем върху тях, автоматично ни се попълва сумата, която дължим. Можем да изберем да заплатим и само осигурителните вноски по държавно обществено осигуряване. Можем да маркираме да платим и здравните осигуровки. Можем да маркираме абсолютно всичко.
А имаме и възможността да заплатим само част от цялата стойност на сумата. Като например, аз мога да избера да заплатя само 100 лева от общо цялата стойност на дължимата сума. След като кликнем тук на продължи, ще ни се отвори нова страница с кратка информация за това какъв е бил нашият избор, какъв вид задължение ще заплатим и сумата. И НАП ни предлага два варианта за заплащане чрез ePay или без такса виртуален пост на НАП. След като кликнем върху него, ни се отваря ново прозорче, с което е описано какви са възможностите за заплащането на тези осигуровки. При кликването на потвърди ще ви излезе препратка към Борика, където трябва да въведете вашите данни и начинът, по който ще плащате. Дебитна, кредитна карта, с каквото разполагате. С това ще приключи и вашата задача. След като задълженията бъдат заплатени, те ще се изчистят от справката, която ви показах малко по-рано, и тя ще остане празна. Това ще ви спести много време и ще имате спокойствието да го направите по всяко едно време на денонощието. Благодарим ви, че гледахте. Споделете долу в коментарите информацията беше ли полезна за вас. Бихте могли също така да ни последвате и в нашата страница в Facebook и да се абонирате за нашия канал в YouTube. Благодарим ви!